Ето, обещах, като е готова Маздата, CX 5 22 година, Signature, да я снимам. Никакъв помен от удара. Ако някой разбере къде е бил удара, ще покажем преди и след. Ето. Тук всичко е направено. Просто перфектно. Перфектно. Цък. Сглобена, както отвънка, така отвътре. Отива за обслужване на масла, филтри, на скорости на двигател, диференциали, раздатки и после едно хубаво пране на салона и газ. Това е. Ако и вие искате автомобил, за който се погрижиме от до, пишете ни и ни звънете.